أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu za неговия живот разказах няколко събития. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям в неговите очи Абу Бакр Сидик беше място. Преди разказах за това. Повече ще разказвам и това означава, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям на него искаше да прави халиф, заместник и също да този знак, че Бог на Абу Бакр наистина ще го прави халиф и заместник. И Айша разилата на каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато беше болен, каза на мен, че Абу Бакр и извикай на своя брат, че аз да пиша нещо. Аз имам страх някой да желаещия да желае или да някой казва, че аз имам повече право. Но Бог и вярващи, освен Абу Бакр, и на другите ще отказват. На другите ще отказват и ще Абу Бакр ще стане халиф. Хазрат Хузайфа бин Яман той каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, аз не зная, че колко ще живея при вас, затова починявайте на мен и на онези, които ще идват след мен. И той казваше за Абу Бакр и за Умар. Абу Хурайра разияллаху анху каза, че аз слушах от пророка саллаллаху алейхи ва саллям, той каза, че един път заспах и гледах, че съм на един кладенец, където имаше нещо да извадя. Колкото аз исках, извадих вода, колкото можах. След това Ибн Аби Кахафа, той взе това в своите ръце и той един път или два пъти извади и той не извади така, както искаше. И нека Бог и ще прощава на него за неговите слабости. След това и това стана от Ибн Аби Хатаб, от кожата беше. Той не гледах някой друг да извади вода, както той извадеше от кладенеца. И така хората отидоха, че след Абу Бакр ще стане Умар заместник и халиф. В събитието Ифак за Абу Бакр, които разказват, и неговите, които са атрибути. Преди разказах тази тема, разказвах на другите последователи. Тук накратко
една част ще ви представя, който показва, че беше обвинение на Айша толкова голямо, че така личеше една планина се чупи и пророк саллаллаху алейхи ва саллям, който имаше и неговото уважение беше повече от любовта към дъщерята си в сърцето на Абу Бакър в същото време и постави на своята дъщеря в това положение, както пророк саллаллаху алейхи ва саллям искал тя да бъде, докато един път, когато Айша дойде при родителите си, Абу Бакър изпрати на нея обратно. Веднага в Бухари пише, че в случката Ифк Айша разияллаху анха с позволението на него позволение съдържание сродник отиде при родителите си. Айша каза, аз влязох в къщата, аз на майка Руман, че тя беше в долната част, Абу Бакър беше на горния част и той рецитираше Корана. Майка ми каза, о дъщеря ми, нима дъщеря как дойде? Аз разказах тази случка. Тя каза, какво гледам? Тя не се чудва, колкото аз се очудих. Както мисля, че тя ще притеснява, слушайки това. Айша каза, майка и каза, о моя любима дъщеря, срещу теб да мислиш, това е кратко нещо. Кълня се името на Бога, така много малко стана така, че да има някой човек да красиво момиче и той да харесва на него и другите хора са против нея и говорят така против. Какво гледам? Че това не действа на нея, както действа на мен. Аз казах, Айша каза, че дали моя баща знае това? Тя каза, да. След това Айша каза, и пророк саллаллаху също знае. Питала тя от майка, че пророк саллаллаху също знае за това. Айша каза, аз започнах да плача и моите сълзи излязоха. Абу Бакър гледа, слуша моя звук и той на горния част рецитираше Коран, той дойде долу и каза на майка, какво стана на нея? Тя каза, тя знае сега, който хората говорят за нея. Тя знаела сега. Абу Бакър започна да плаче и сълзите излезе. Каза, моя любима дъщеря, кълня се в името на Бога да се върне в домата си. Каза, че аз се върнах в къщата си. За тази случка разказвайки на атрибути на Абу Бакър, Муслим Ауд разияллаху анху каза на едно място, ние трябва да мислим дълбоко, онези какви хора бяха, за които да опетняват на тях, които лицемерите или главите им искаха. И кои хора, как да извадят своята враждебността чрез какви хора. Ако по-добро мислим, че Айша разияллаху анха, обвинявайки на нея, те могат да извадят враждебността от двама хора. Един пророк саллаллаху алейхи ва саллям и другия Абу Бакър разияллаху анху. Защото тя беше на едната жена и на другата дъщеря, на другия човек дъщеря. Двама такива бяха, че опитнавайки на тях с завредността за политика, другите хората могат да имат полза от това. Или някои хора, техните сели искаха да ги опитняват, иначе нямаше никой интерес с Айша разияллаху анха да обвинява на нея. Повече само беше, че тя беше жена и могат да мислят, че може би Айша разияллаху анха и другите жени тя да
да стане долу в очите на пророка Сасалам, че те да участваха, но историята казва, че Айша разилата анха, всички другите жени на пророка не участваха срещу нея. Айша също каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям от жените му, на който мислех, че тя е срещу мен, тя беше Зейнаб. Освен нея, аз не мислех, че някой е срещу мен. Но Айша разилата анха каза, че няма да забравя тази добрина на Зейнаб, когато поднемаха на мен. Най-повече, ако някой отказваше това обвинение, то беше Зейнаб. Айша разилата анха, ако някой имаше враждебността, то бяха другите жени. Ако те искаха, те можаха да участват в това, че Айша да отиде долу в очите на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и те да имат повече уважение, но в историята пише, те не участваха другите жени, никой так, ако някой питал на нея, тя много хвали на Айша. За другата жена разказват, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на нея за тази случка, тя каза, освен добрина, не гледах друго нещо при Айша. Айша разилата анха, ако имаше враждебността някой, то беше само от другите жени, но те нямат никакво отношение с това. И жените така не са. Това беше срещу омраза към пророка саллаллаху алейхи ва саллям или срещу омраза към Абу Бакър разилата анху, беше това опитняване. Пророк саллаллаху, който имаше велико място, те хората не могат да вземат от него. Те имаха страх от това, че след пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че да изпълнява своите желания. Те знаеха, че ако някой друг човек да стане халиф, то е Абу Бакър. Затова, знаейки тези неща, те опитняваха на Айша и че Айша да отиде долу в очите на пророка и заради това и Абу Бакър, който има място при мусулманите, това също да изчезва от него. И мусулманите, не харесвайки на него и да не уважават на него така, както те уважаваха на него. И така пророк саллаллаху алейхи ва саллям след него, Абу Бакър да не стане халиф и да тази врата да бъде затворена. Муслимът каза, както в първия халиф, пегамите, те обвиняваха на мен и те опитваха да опитняват на мен. Това беше начина, че Бог след тази случка разказва за хилафът. В хадисите пише с ясни думи, че последователите говориха помежду си и казваха, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям след него, ако някой има уважение, то е Абу Бакър има това място. След това в хадисите пише, че един път пророк саллаллаху алейхи ва саллям при него дойде един човек, той каза, че му е пророк, че вие да изпълнявате моята нужда. Пророк каза, сега не, пак идвай. Той беше от село, той не знаеше как да говори с пророка. Той с ясни думи каза, че вие сте човек и ако вие сте не се жив, и какво ще правя така? Пророк каза, че ако аз не съм жив, тогава отиде и при Абу Бакър, той ще изпълнява твоята нужда. Така пише в хадисите, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям един път каза на Айша разилата анха, о Айша, аз исках те да казвам името на Абу Бакър след себе си, но знае, че Бог и вярващите няма да се радват на някой друг, освен Абу Бакър. Последователите от природа знаеха, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям след него, ако някой има място, това е Абу Бакър. И само той ще стане халиф след него.
в Мека така живот беше, че нямаше въпрос за властта. Но в Медина пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато дойде, имаше власт и лицемерите имаха в сърцата си този въпрос, че заради неговото идване в Медина, че те нямаха надежди. Абдулла бин Убай Салул, когато гледал, че той няма да стане цар, и той много се ядосва. Той стана мусулманин, но винаги в исляма той правеше разногласия и раздор, и той не можа да прави нещо друго. За това в неговото сърце, ако имаше някакво желание, това беше, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям да, когато има смърт, аз да стана цар на Медина. Но при мусулманите, когато стана, имаше власт и те гледаха на нова система, те от пророка саллаллаху алейхи ва саллям питаха различните въпроси, че как ще има ислямска власт и след вас исляма как се и мусулмани какви неща да вършат. Затова Абдулла бин Убай Салул, когато гледа това положение, той имаше страх, че сега има власт на исляма така, че той няма да има част в това. Че Абдулла няма да има част в това. Той искаше да спира тези положения, когато той мисли. Той гледа, че ако някой човек да прави тази власт на правилния начин в исляма, то е Абу Бакър. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям след него, мусулманите гледат само на него, че на Абу Бакър гледат. И той най-уважение има при вярващите. Той гледа, че той да притеснява на него и Абу Бакър да има унижение в очите на хората. Но и той също пророк саллаллаху алейхи ва саллям да не харесва на него. И той да изпълнява това лошо намерение. И Айша разилата анха, когато остана зад в една битка, и този лошия човек опитнява на нея в Корана. Така разказва Бог. И в хадисите има тълкуване на това. Абдулла бин Убай бин Салул искаше това, че така на Абу Бакър и няма да има уважение в очите на хора и неговото отношение с пророка ще бъдат лоши и тази система няма да има сила, за което той искаше, той знаеше, че ще стане така, че наистина ще стане така. И той нямаше намерения, негово намерение нямаха да изпълняват с тази система. След пророка саллаллаху алейхи ва саллям, Абдулла бин Убай само гледаше с неща да има властта и другите хора също бяха болни и лицемерите мисли, че неговата смърт е далеч и гледа, че другите ще умират. Затова Абдулла бин Убай бин Салул мислеше, неговата смърт е далеч. Той не знаеше, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям неговия живот той ще умре. Той така мислеше, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям ще има смърт и аз да стана цар на Арабия. Но когато той гледа, че добрина на Абу Бакър и уважение, той има уважение при мусулманите. Когато пророк съвсем не идва да води молитвата, Абу Бакър води молитвата на неговото място. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, ако нямаше време да разказва учина, хората идваха от Абу Бакър да искат фетве. Абу Убай бин Салул, който имаше надежда да има власт, той много мисли за тази тема и той искал да поправи нещо и да изпълнява своите намерения и да опитнява на Абу Бакър срещу Абу Бакър да стане. Той опитнява на Айша, че опитнявайки на Айша, пророк саллаллаху алейхи ва саллям
да има омраза към Айша и омраза от Айша да има резултат, че Хазрат Абу Бакър и има който уважение в очите на мусулманите, това да намалява и той да не стане халиф в бъдещето. За това в Корана Бог каза, онези хора, които опитняват, обвиняват на Айша, това е една група от вас, които казва са мусулмани, но Бог каза, да не мислите това, че това обвинение ще има лош резултат, но това обвинение ще даде развитие на вас и уважение на вас. Затова каза, че сега разказвам, Бог каза за хилафът и да разказваме на вас, че лицемерите, колкото има сила, те няма да имат успех. И ние ще правим система на хилафът, защото хилафът е една част от пророчество и да пази светлина на Бога, това е един начин. Муслимът каза, от началото на главата Нур до края на тази глава, как само една тема Бог казва. Първо Бог разказва тази това обвинение, което беше срещу Айша разетарана. И целта беше обвиняване на Айша, че Абу Бакър да има унижение и тези отношения, които има с пророка Сасам, да нямат и в резултат в очите на мусулманите той да няма уважение и след смъртта на пророка Сасам той да не стане халиф. Наистина Абу бин Салул знаеше, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям след него в очите на мусулманите, ако някой ще гледат, то е само Абу Бакър. И чрез Абу Бакър ще стане хилафът, тогава Абдулла бин Убей бин Салул няма да стане никога цар. Затова Бог, разказвайки това мнение, разказва за хилафът и каза, че хилафът не е като царство. Това е един начин, чрез който Бог пази светлината на Бога. Затова Бог каза, че аз ще правя халифите. И ако това ще изчезне, това означава, че ще изчезне светлина на пророка и светлина на Бога. И Бог наистина ще пази тази светлина. И след пророка няма да има царство, и той ще прави халиф. И той обещава не само един, много хора ще станат халифи и ще продължава това дълго време. Така истина, като халифът Масих Аввал разилата анху казваше, че хилафът не е като една кола от някого напитие, някой иска да пие. Вие не може да отнешавате на системата на хилафът, нито на Абу Бакър, защото хилафът е една светлина и светлина идва от Бога. Човек не може да унищожава тази светлина със силите си. Тази светлина на хилафът и ще има в другите къщи, но човек със силите си не може да спира на тази светлина. Тази тема за хилафът в очите на пророк Сасрам, който имаше и в очите на пророка, и Бог също каза така, и това показва, че след пророчество, което системата на хилафът, както пророк Сасрам предсказал, това продължи. И ако има царе, това са след това. И след това, както Бог е обещал, чрез обещания Масих алейхи салам, тази система пак започва отново. За предаността и за смирение на Абу Бакър, каза Саид бин Абу Саид, каза един път пророк саллаллаху алейхи ва саллям с няколко последователи седеше в едно събрание. Един човек се кара с Абу Бакър и даде болка на него. Тогава Абу Бакър мълчи.
Втори път той пак говори, Абу Бакр пак мълчи. Третия пак той говори така. Тогава Абу Бакр говори срещу него. Когато Абу Бакр срещу него говори, пророк Сърсъм стана. Абу Бакр каза, че му е пророк, че вие се ядосвате от мен. Тогава пророк Сърсъм каза, от небето дойде един ангел, който отказваше това, което този човек казваше. Когато ти срещу него говори, дявол дойде. Аз няма да седна там, където дявол да идва. След това пророк Сърсъм казал Абу Бакр, три неща са, които са истина. Ако някой става жесток на някой човек, заради Бога той прощава, Бог с помощта си ще дава уважение на него. Онзи човек, който дава на някои хора, както той раздава на своите роднини, Бог дава повече пари на него. Трето нещо, онзи човек, който пита чрез това повече пари да има, Бог не дава на него пари. Обещания Масия алейхиссалату вассалам разказвайки атрибути на Абу Бакр каза, че той разилата анху имаше много знание, съвършено знание, страх от Бога имаше, много смирен и много добър човек и хубава природа имаше и с предаността прекарва своето живот, много прощаваше на хората и много обичаше на другите. Хората знаеха на него, светлина на неговото чело. Той имаше много силна връзка с пророка саллаллаху алейхи ва саллям и неговата душа с пророка саллаллаху алейхи ва саллям, с неговата душа беше свързана. И тази светлина, която беше пророка саллаллаху алейхи ва саллям, същата той имаше. И той беше под светлината на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и знание за Корана и на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, който е велик пророк за човечеството. В неговата обичта той много обичаше на него, на пророка. И на следващия живот Бог е дал на своето знание, той изостави всичките отношения на човечеството и само той стана като неговия любим пророк саллаллаху алейхи ва саллям беше. И заради Бога той изостави всичките намерения и неговото сърце стана чисто всичките лошите желания. Той стана имаше само светлина на Бога. Когато истинското е обичта на Бога в кътчета на неговото сърце отиде и неговите думи и дела и станене, сядане, Бог показва неговата светлина. Той с и много дълбоко знание Бог, който има знаещ, който е въззнаещ, той дава на него това знание. Той беше винаги изказваше истината. Тази истина беше в неговите дела и в неговите думи. И Бог показал тази истина. От Бога на небесата и земята той стана от онези хора, които са любими на Бога. Той показваше светлина на Бога на другите. Той беше имама на много добрите хора и от пророка на неговите приятели беше. След това каза, да не мислите, че той е лъжа. И нито мисли, това са от меките думи. Да не мислите, това излиза от обичта. Това е истина, която Бог каза на мен. И когато обещания Масия каза, Абу Бакр хвали, Масия му каза, че това Бог показал на мен направо неговите атрибути и неговите
И той уповаваше в Бога и той не уповаваше на светските неща. Той във всичките атрибути на нашия пророк саллаллаху алейхи ва саллям, той беше неговата светлина. И той имаше силна връзка с пророка. За това беше, че той получава от пророка това, който с дълго време, който не можаха да получават това, което Абу Бакър получил от пророка. От 14 последователи Али разилата анху каза, Али бин Абу Талиб каза, че пророк саллаллаху каза, наистина всеки пророк има 7 приятели. Или само приятели каза, и аз имам 14 приятели. Ние казахме, кои са онези? Аз и моите двама синове и аз Джафар. И аз Хамза, и аз Абу Бакър. И аз Али и неговите двама синове, аз Джафар, и аз Хамза, аз Абу Бакър, аз Умар, аз Мусаб бин Умайр, аз Балал, аз Салман, аз Аммар, аз Микдад, аз Усайфа, аз Абдулlah bin Masud. Аз Абу Бакър Сидик стана глава в Хаджлик. Пророк саллаллаху дал това на него. Затова разказват, че пророк саллаллаху 9 хиджри на Абу Бакър, правейки Амирул Хадж, изпрати в Мека. Пророк саллаллаху кога се върна от Табук, тогава пророк саллаллаху искал да прави хаджлик. След това разказваха, че неверниците с другите хора правят хаджлик и разказват нехубави думи. И Хана Каба голи правят около, вървят около. Пророк саллаллаху не прави така хаджлик и прави на Абу Бакър Амир Хадж. Абу Бакър Сидик с 300 последователи от Медина започва пътуването и с пророка саллаллаху дал 20 животни за ятвата, на които пророк саллаллаху на дал гърлините в неговите гърли на животни, дал занаси. И Абу Бакър взе със себе си 5 животни да коли в хаджлик. В традиция пише за Али. В началните стихове на Тоба зови разказах тази тема и в началото в едно хутбе разказах. Накратко тук ще разказвам, че когато сура Бара из главата Тоба бяха откровени на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, пророк саллаллаху алейхи ва саллям, направейки на глава на хаджлик, Абу Бакър изпрати, казаха на пророка, че нашия пророк тази глава, ако ще изпратите на Абу Бакър, че той да рецитира там, тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, от мое семейство не може да върви прави това нещо. Това той вика на Али, каза него, че в началото, който има стихове на Тоба, вземи тези неща и когато хората се събират в Мина, деня на ятвата на животните, че след тази година някой неверник няма да прави хаджлик, нито голо някой да отиде в Каба, и на който пророк саллаллаху алейхи ва саллям прави договор, това ще бъде изпълнен. Али отиде с тези думи, по пътя той се срещна с Абу Бакър. Когато Абу Бакър гледа, Али дойде или срещна с него, каза, дали вие сте амир или вие сте под мен. Абу Бакър пита, Али каза, аз съм под вас. Двама вървяха. Но тези стихове аз ще рецитирам. Аз Абу Бакър беше глава и рабите там останаха, където пред исляма те останаха.
Когато дойде ден на Мина, в житвата ли стана. И както пророк Салам каза, зови тези думи при хората, за които пророк Салам каза. Че преди разказах тази тема. Тази тема ще в бъдещето ще продължи за Абу Бакър. Сега аз за някога починали искам да ги разказвам. Първо, господин Мохамед Дауд Зафар, мураби сестра в ЮК, през Раким прес, той беше работеше 16 ноември. Той почина 48 годишен беше. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Неговото джаназе тук след петичните молитви аз ще водя това джаназе. 1998 година Джамия Дерава свърши шахид. След това мураби сестра, той работи в различните места. След това 2001 година в Инглистан дойде. В Раким прес Исламабад той работеше. Много хубаво работеше. С хилафът той имаше силна връзка. В Исламабад, когато живеше, малко времето стана президент Исламабад. Той прави умра също. Беше муси. Той остави родители, жена и трима синове и една дъщеря има. Баща му Чоде Юсуф Сахиб каза, че Дауд, когато каза да стане мисионер, той изпълни това. Някои хора казаха, че да не стане мисионер, ако ще учи светското нещо, то е по-добра работа той ще има и ще помогне на вас в къщата. Но Дауд не харесва тези неща и в джамия свършвайки до смъртта си с преданността и лоялността той изпълни своята работа. Той починяваше на мен, никога не отказваше. Винаги искаше да се радвам от него. Въпреки че не бяхме бедни, той не изоставя вакф, когато учи джамия, заради бедността. Че ако колело да поправи, нямаше пари да поправи. От колелото отиваше от джамия и никога не оплакваше. Починяваше на халифа и разбираше какво иска халиф. Жена му Мубарка Саба каза, 29 години ние бяхме заедно, много добър човек, трудолюбив и уповаваше Бога и служеше на всичките. Много време дойдах в живота, когато не възможни бяха. Как се станат? Когато уповави в Бога, всичко ще стане добре и така ставаше. На децата винаги посветваше, че да станете добри хора, да не дадете болка на другите. На децата, сядайки, казваше, че днес каквото имам, заради халифа, който има отношение, заради джамата съм, нека Бог да ми даде възможността да изпълнявам вакф си. Дърбана голяма дъщеря каза, само едно нещо искаше от нас, че ние да стане добри ахмади мусулманин и да помагаме на другите хора и никога други да има болка от нас. Рухан каза, че баща ни много възпитаваше на духовността. Той с от Корана, от религията отговаряше на нашите въпроси. Фавад Умар Малкия син, Фавад Дауд, 15 годишен. Значи в последните дни, когато имаше рак, в последните дни той много силно беше. Той каза, че исках да живееш много дълъг живот, но Бог иска друго и аз се радвам каквото и Бог иска от мен. На децата да имат с силна връзка, да имам джамата с хилафът, той така посветваше се. Нека Бог да им даде възможността те да изпълняват неговите свети.
всичките приятели написаха за него, мисионерите, че много усмихваше и много добър човек беше. В професия си беше много професионален, мисионер беше, но в техникал неща той много работеше и в принтинг, в Раким прес той много работа върши. Той да изпълнява своето желание, той имаше възможността и винаги мислеше, че служба за джамата е благословие на Бога. Един родин напише, той мълчаливо помагаше на другите и мълчаливо той помагаше на роднините си. Нека Бог да прощава на него и неговите деца да даде търпение и да даде възможността да продължават неговите добрини и да даде търпение на неговите родители. Друго ще разказвам. Има две джаназе невидими. Първо Рукайя Шамим Бушра, жена на Карам Илай Зафар Сахиб, мисионер Спейн беше. В миналата дина тя починала. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. В 1932 година се ражда в Кадиян. Тя беше мусия. Много дълго време съдър на Спейн тя служи. Трима синове има, три дъщери има. Внук Вакфезни Атаун Муним Тарик, Central Spanish Desk той е глава. Една внучка има сватба с мисионер. Двама синове служат на религията с благословението на Бога. Големият син е Найб Амир и дядо на и баба Сахиб Биби Сава Фахрудин Сахиб бяха от Бхера. Във времето на обещания Масия Лесран правейки бейт отидоха в Кадиян и на Бай Абдурахим Сахиб от Бхера бяха. Той беше от Синавска Бхера и правейки бейт на обещания Масия Лесран. След бейт той отиде да учи в Кадиян и всичките бяха последователи. Рукайя Бегум Сайба синът и каза, че той и много тия чете. Тази Даватул Амир много четеше. Много отговори имам от тази книга от Даватул Амир от 12 годишна. Много се молеше. С Бога се молеше, че вяра и на правия път да води на нея. Много носеше хиджаб. Тя беше пример за другите жени. На болните хора много тя помагаше. На бедните помагаше. Винаги беше готова да ги помага. В началото, Спейн, когато дойдоха с Мулана, имаха много трудности. И полицаи заради проповед арестуваха на Мулана Сахиб или дойдоха в къщата. Полицията и търсиха нещо да проповед, но благословението Бога, както мъжа си, тя имаше доверие. Най-накрая Бог ще им помогне. И всичките трудности ще изчезват. Когато третия халиф каза, че да търсят място в Куртуба да построят джамията, тя също помага на нея. Синът ти пише, когато започваха да построят джамията Бишарат и всеки ден от Кутуба до Петроград и да гледат как е построението на джамията, тя идваше и тя имаше рекорд за харчене на парите. Като акаунтът тя свърши работа за построение на джамията. Фазлай Камар каза, че тя винаги помни свет на втория халиф муслимът Разран каза, че гледай работата си и дай свет на своя мъж. Ти вието е там, където да вашия мъж да ста повече да проповядва след смъртта. И много време има, когато има смърт, мислейки това.
през тези дни повече да работите за тези дни на живота. Тия починаваше тези свети, каквото беше положението, тия гледаше радостта на Бога, беше много търпелива. Началните дни бяха много трудности, но тия беше много търпелива. Прави религията над светските неща винаги. Муслим Мауд, починявайки неговите свети в Европа, тия дали една ислямска пример, където да казва, че тия мусулманка беше много трудно. За проповед тия много работи. Нека Бог да прощава на нея и да увеличава нейното място в рая. Децата да продължават нейните добрини след нея. Трето ще разказвам госпожа Тайра Ханиф Себа. Сайед Зайнул Абдин Валиулlah Шах Сайб дъщеря беше на него и който Хамди Хабр Сайб синът на втория халиф беше, тя беше жена на него. Тя почина в миналите дни на Лилах и на Лехраджин с благословението Бога. Тя беше Мусия, както ви казах. Беше булка на Хазрат Муслим Мауд разияллаху таала анху. Снаха беше и баща беше Сайед Зайнул Абдин. И той тълкува на Бухари на много неща. И в арабски държави тия живее. И тия беше майка и беше от Арабия. Дядо доктор Абдул Саттар Шах Сайб беше. Чрез него в семейството дойде Ахмадият. 1901 година прави бейт на обещания Масия алейхиссалату вассалам и за това цялото семейство така на светлина децата големите напътстваше и тяхната сила вяра стана по-силна. Хазрат доктор Сайед Абдул Саттар Шах Сайб на четвъртия халиф рахматуллах беше дядо. Така беше кузен на четвъртия халиф Мукаррама Тахира Сайба. 1972 година Разина Имайла беше секретар на Ислаул Шад в Сира Лун също. С мъже и тя живееше. Бог дал на 3 дъщери и 1 син дал на нея. Голяма дъщеря казва Амтул Мумин, че ние тия петте молитви, намаз тахаджуд и посташе и винаги рецитираше Корана. И тия също четеше Ишрак и винаги така се молеше. Тия беше на моята лейла също и с много обичта тия се молеше на Бога. И как тя върши работите си, много се очудих и гледаше на нашия баща, нашата храна, гостоприемство и с джамата обичаше и проблеми, които идваше. Беше много лоялна с хилафът, гледаше на васият, посветваше да пишем писма на халифа, че когато пишем писма, на мен постоянно тия пишеше писма и след всяко хутбе нейните писма идваше, тия също тълкуваше. Няколко неща тия харесваше, тия разказваше особено. Никога не оплакваше и увиняваше. Ако имаше, където ние участвахме, казваше, че няма да гледам тези неща, гледам вреда за тези неща, няма полза за тези неща. И когато казах, че тя имаше силна връзка с хилафът, много помагаше на бедните
и каза нашия баща, но баща ни остави на майка си. И като децата гледаха за нашите храна и на учене, тя гледаше на нас. И не чувствахме, че ние сме бедни. Нека Бог да прощава на нея и да е милостив с нея, да даде в краката на любимите място и нейните деца да продължават добрини като нея. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر